Защо реши да говориш за Килърит 3? Това Килърите въобще не съм приемал нещата по този начин въобще. Бил съм на погребение с тези момчета. Виждал съм ги как кръвят, как погребват приятели. Просто нещата не са толкова кръвожадни и така, както се изкарват, че някой е решил да... Ние ще сме най-силни, ще убиваме и така. Тръгва се от една древна разправия или поедра, или каквато и да наречем това. Мъжко его ли, какво се нарича, не знам. Просто нещата са... Единия се скара с другия, единия му слага бомба, другия го убива и оттам нататъка се почва. Ти си аз съм, ти си аз съм, този изчезва, този се убива, този изчезва, този се убива и постоянно се търпат някакви... Защо реши да говориш? Загуби. Защо реших да говоря? Конкретна причина няма. Трябваше да ходя на акумулация в Перник, трябваше въпросния съдя, който посочвам, да е взел хикс пари, да ми оправи делото. Имам завишение на присъдата 10 години. Трябваше тихо малко миналата година, юни месец, да се случат нещата и да няма завишение, да остане присъдата 20 години. Вече 6 години съм затвора, след 4-5 години трябваше да плащат да си ходя. Това не се случи. И не съм го направил заради отмъщение. Това е стечение на обстоятелството. Просто имаше дознание, по което съм разпитан. Не ми прави чест просто да коментирам тези неща, защото аз исках нещата да минат по най, как да кажа, най-лекия начин. Да влезна в съда, да кажа 5 изречения, да, така, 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 да струк. Не желаях да влизам в подробности, не желаях това, което се случва днес в интервюто, да давам подробности и да говоря срещу момчетата. Предполагах, че тези момчета, като знаят какво се е случило с нас и знаят от до всичко, елементарно поне с адвокатите им поне щяха да ги посъветват да мълчат. Те едва ли не, те се опитват да ме дискредитират, да ме засягат, да ме... Каква е ползата да ме накара да кажа истината до последния детайл? Не е в тях, не е в тяхна полза въобще. Кажа ли цялата истина, не е в тяхна полза. Днес е понеделник, ще давам показания до петък. За кои убийства ще разкажеш пред съда? Не знам какво да ти кажеш. За кои? За които знам. За кои знаеш? За четирите убийства, които съм осъден, ще разкажа. Разказал съм за убийството на Тодор Нофетов Ханс. Участвал съм в подготовка на едно убийство със сигурност. За другото знам някакви древни неща. Кой още е в техния списък, за който те нямат обвинение? Значи, убийствата са, да реча, на десетина. Няма да имат информация, няма как да стигнат информация. Просто няма как. Освен ако не им я дадеш, така ли? Не, аз и да я дам, аз нямам никаква конкретна информация. Аз знам, което те знаят. Те го знаят това нещо. Да, знаят, да речем, че са участвали този, този и този. А от тези 4 човека, 3 не са живи. Няма как. Просто има по един жив участвал, който сам няма да седне да каже, чакайте, сега ще ви кажа къде са заровени, да си излежа присъдата за тези убийства. Няма. Няма, момчетата не са живи. Няма как да се стигне до информация. Да, но тази информация, която даваш и за... Милчо Боянов има нова информация. Аз не знам дали е редно да го казвам сега в момента и пред камера, но Милчо Боянов е преди всичко бизнесмен. Той ще види някъде от тези нещата най-вероятно и може да изтъргува тази информация по някакъв начин. Може да успее да си измие ръцете с Байбас. Защото той е ръцете на Байбас. Защо Байбас остана толкова ключова фигура? Не знам защо стана толкова ключова фигура. Той... Да ме разберете правилно, той беше притиснен до стената според мене. Защо? Защото убиха сина му. Имаше едно покушение срещу него. Докато той поръча убийството на Николай Христов Хайо и на Петър Крумов Пупи, докато се работеше по тези убийства, 9-10 дни, буквално преди убийството на Хайо, той беше прострелян от хора на Хайо. Тук става в Перник, нещата са на живот и смърт. Така са неща. И пак казвам, Дъртия не е тръгнал да убива така наред. Просто беше притиснат. Но най-гадната роля, която играе в цялата история, е Милчо Боянов. Той е посредата, той е буфера, той е човека с... Той навива Дъртия, той казва, той Бокук Дъртия не иска да се занимава. Лично аз съм го чувал, не иска да се занимава. Те ще ни избият, само ходим по погребения нон-стоп, какво става, само ние ли ще ходим по погребения.
псува, използва епитети, то буклук, сега ще му накарам, пари не иска да дава, стиска се и е такива неща. И изчаква разрешение от бай Васо за стрелба. Ми не е разрешение, той го навива. Той като си реши нещо, то се случва. Това съм го видял от как съм в групата. 10 години. Милчо Боянов решили нещо в групата, то се случва. Той си го постига. Кой те научи да убиваш? Кой ме е научил да убивам? Ми, това не се учи, никой не ме е научил да убивам. Просто видях пред очите ми как убиха най-добрия ми приятел. Най-близкият ми човек от групата, преди това ми е бил близък. Най-близкият ми приятел го убиха пред очите ми. Това е причина да се преобърне? Не, не е причина да се преобърне. Това е първият случай, в който съм видял да убива човек, да умира човек. Пишат за един твой съкилиник Бобов Дол, който разказва, че си споделял с него колко добре се чувстваш, когато убиваш отзад, стреляш хората в главата. Да, чето. Той сега е съкилиник, мисля, че тук е в този затвор в момента. Няма да го коментирам точно не. Наркозависим мъж, не искам да го коментирам. Не, не коментирай него, коментирай способа на убиване. Способа на убиване, какво да коментирам? Има ли определен начин, по който трябва да се извършат убийствата? Или ти си ги извършал тия убийства? Има ли начин, по който са те учили да го правиш? Първо, за да прикриеш следи, второ, за да не виждаш очите на жертвата или... А че видял съм, пак казвам, за пръв път... Видях как убиха най-добрия ми приятел. Пред очите ми ми обясниха, че това е системата. Така се правят нещата. Как? Застрелва се един човек на место, заравя се, съблича се, запалват се дрехите му. Просто са много неща. Не желая да влизам в... Да разказвам такива неща. Хора, които ме гледат в момента, са почернени. Не желая да слушат тези неща за близките си. Със сигурност. Те се опитват да забравят подробности. Не хората, които... са били близки, просто подробно. От убийството на своя приятел ли се научи как се прави? Да. А тяхното обяснение за неговото убийство? Тяхното обяснение. Той започна да го псува и да го обижда на третата секунда след като го уби. Той кой? Милчо Боянов. Той започна да го псува, да го обижда, че е шпионин, буклук, предател, страхливец. Той е страхливец. И не спря. Постоянно. Постоянно. А той какво беше направил? Какво е направил той, за да заслужи това нещо? Според мен нищо не е направил. А кой е той? Тодоранов и Тофханс. Не смятам, че е заслужил по никакъв начин това нещо. Значи групата смята, по-точно Милчо, казва, че бай Васо му е заповядал да се скрие това лице. Бай Васо каза да го скрием. И той го заявява, все едно сме го решили всички. Вади пистолета, стреля, убива го, става 300 пътърди, разправи и след това, като го коментираме, той... Дъртия каза да го скриеме. Добре, Дъртия на кого каза да го скриеме? Ако дойдеш и кажеш, ние ще се дръпнем. Ние те избиха всички момчета от групата. Ние с Хан сме приятели от деца. Буквално от тинейджерските си години сме израснали заедно. При нас не става въпрос за пари. Той е кум на сватбата ми, той ми е прекалено близък. Той е в положение, в което чака да го убият. Знае, че ще го убият. Защо чистят се всички хора, които са извършвали каквото и да било? Значи Милчо Боянов за мен лично отстрани Ханс за част някакви пари. Всичко е свързано с финанси, за да останат за него, за да ги вземе. И за това, че е присъствал и е видял убийството на Кръстю и на Бойко. Това го е казвал лично пред мен. За да няма свидетели. Аз му казвам, чакай бе, защо го направи това нещо? Какво се случи? Как стана? Той казва... Казах му на Румен да не го взима тоя. 10 пъти му повторих да не го взима и пак го взема. Взел го е, прикрили се следите, заробили се го. Страх го беше. Нормално е. Значи целта на групата е накрая и аз да не остана жив. Ако не бях жив, нямаше в момента да разговаряме заедно. Нямаше да има това интервю, групата щеше да е навънка свободна, да работи и всичко да е окей. Най-вероятно щеха да са, както си изразява Милчо, бизнесмени. Аз съм бизнесмен, казва той. Щеше да си е бизнесмен, всичко щеше да му върви, всичко щеше да е окей, нямаше да има група. Те сега в момента не осъзнават абсолютно нищо, какво се случва. Сега борбата е да се оправят, да се плати, да се мотае делото, да излязат на свобода и всичко почва на ново. На кой да се плати? Ми не знам на кой ще се плати. Нямам представа. Съди и прокурори? Съди, прокурори, доктори, дознатели, следователи. Не знам точно на кого. Така ли където се пробие, където стана. Така става, да. Така става. И как съм стигнал? Аз излизам от ареста,
Те ме чакат, извадили са ме от ареста, радват ми се. Тогава бяха всичките, които са в залата, тогава ме чакаха. Всичките са ми много добри приятели. Тук в този затвор са ми идвали на свиждане. Може да се провери, почти всички са записани тук. Караха се кой да влезе, че са много хора отвън. Ние сме били преди всичко приятели. Тая група е толкова силна, защото не е група създадена, двама души са решили да вземат дрогата в града и айде, кой става, вземи това, вземи това, защото са близки. Райко и Румен Стефанов Алф имат роднинска връзка. На Румен Алф сестра му има дете на Райко от брат. Те са близки. Всичко е тази група от 90 и някоя година. Тези момчета, повечето, които са подсъдими в момента, са едни келеши, които са се появили около мене. Аз съм ги привлекал в групата и то в тия криви години, в които нямаше момчета. Почна, убиха тоя стана, това почнаха проблеми. 2007 година, януари месец, като задържаха много от момчетата и тогава се появиха с всеки момчета. Групата беше доста принципна, не се взимаше всеки. Може шефа на групата да свърши най-елементарна работа, но няма да се вземе човек, който му се няма доверие. Как стигаха до тебе? Как стигнаха до мен? Милчо Баянов се свърза с мен. Той ме намери. Той ми определи среща. Каза ми, че трябва да взема черното тото в града, да го държа аз. Цялото тото трябва да е мое. Черното тото са незаконни залози. Това ми заяви. Каза ми кои хора стоят зад мене, ако имам някакъв проблем на кого да кажа. Всичко стана за 24 часа. Беше уредено всичко с полиция, абсолютно всичко. Момчета, които се занимаваха до този момент, бяха задържани съвсем случайно в един ден всичките. И се появи Сиси и започва да приема залози. И за целия пазар на залози. За 24 часа? Да, за 24 часа. Целият контрол. И ми, всички момчета бяха задържани. Така ли се чисти системата с ареста? Така се чисти, да. Така се чистише и с наркотиците. Потвърлят се оръжие на всички на някакви адреси. Най-елементарно отидеш на селото на един кой си, където му е къщата, фърляш му един пистолет. Малко или много ще го отстраниш за един месец. И всичко е окей, като се случи с 10 човека, които са група, и се подаде информация, и полицията си е, как да кажа, в Перник са си стриктни. От до, не работят по поръчки. Отиват съвсем случайно, получават някаква информация на тези лица, че има незаконно оръжие. Отиват, задържат всичките лица и пазара е чист. Има някакви дилърчета на улицата, които са на два шамара. Не пляснеш и те са съгласни на всичко. И това е. Взимаш пазара ти, като вземеш пазара и се настаниш след това, като си по-сериозен. Кога разбра колко голям е Бай Васо и Райко? До убийството на Ханс. До 2007 година. 2007 година се случва всичко. И то е някаква Сиси такъв, Сиси такъв, много готино звучи, може би за пред съда, за пред медиите и за не знам за пред кого. До 2007 година аз съм един обикновен пернишки пиклю, който се занимава с чернотото и с лихви. Абсолютно. Абсолютно. И то края на 2007 година. 2008 година в началото ме задържат за убийство. Лежа 6 месеца в ареста, пускат ме и след това се започват едни няколко месеца страшен ад. Страшен ад? Почват се едни планове за убийства, едни чудеси, трябва да се върнем, ние не сме силни. И то не остава никой в групата. Ханс е убит. Николай Кръстев, шатката е задържан. Бойко Кръстев ще изчезне, ли? Румен Алф убит. Милчо иска да взима пари от всякъде. Той винаги взима пари от всякъде, ама той, нали, е на дискотека, на законни бизнеси. Нали? Няма как, трябва да е шеф, да казва какво се случва. И кой? Нали, Сиси, ето. Тогава бях много готин. Мълчех, не казвах нищо, бях най-готиния, нали, защото тогава се водех машкар. Да речеме, бях машкар тогава. Сега вече съм лош и така нататък. Такива епитети използват за мен, че сега вече не съм. Не съм готен вече. Сега вече си изпортил приятелите си. Ми, приятелите ми, какво означава приятел, не знам. Ако това са ми приятелите, не искам да имам приятели. Не желая да имам приятели. Не съм им, не им отмъщавам по никакъв начин. Ако това търсят всички, някакво отмъщение, не им отмъщавам. Не съм доволен, не искам да им гледам физиономите в коридора, като изляза и той да лежи при съдата. Въобще не ми е приятно и просто това е стечение на обстоятелствата. Трябва да се случи. Какво още си видял? Какво си видял и не си разказал? Не съм разказвал дребни неща. Има много, има случаи на побоища, отвличания, такива разправи и по-елементарни. Това е ежедневие. Ежедневие е всеки Божи ден. Всеки Божи ден. Отвличанията са елементарни, не са чак това. Да, е напълно елементарни. Ще ги разкажа и тях. Ще ги има. Какво разбира? Това не са отвличания като
отвличанията, които спрягат, няма да давам примери, някой да бъде отвлечен, държан и така нататък. Просто се взима някой, пребива се, държи се някъде, казва се, че трябва да се върне. Всичко е свързано с пари, той дължи пари, затова е пребит. Той е свързан с някой. Тази група не е тръгнала да рекетира някой, да му взима. Реално погледнато, те насаждат в тебе чувството, че си прав, чувството, че си търсиш своето. Даваш на някое нещо и трябва да си ти го върне. И е така, никой не, от тях не е тръгнал да се саморазправя, нали, с някой си на улицата. Или, ето, този човек има възможности пари, дайте да го отвлечем, или този ме дразни, дайте да го пребием. Не, всичко е свързано с нещо. С наркотици, с чернотото, с лихви, всичко е свързано с нещо. По някакъв начин, с някакъв доход, бизнес. И така, то се добива една мания. Зубиран. Една мания за величие. Зубиран и трябва да свършиш нещо. Да, те няма да го признаят. Те сега въобще не осъзнават какво се случва. Те са на някакъв процес, едни неща им се въжеят, какво казват. Си, кой ще го слуша, си, какво говори. Тези неща, които в момента с вас ги говорим, град Перник и много други хора по другите, ги знаят отдол. Не казвам нищо ново. Абсолютно нищо ново не казвам. Всички ги знаят. Като седна с шефа на полицията е сега срещу мен да е той, и той ги знае. На което и да е район в тази държава. И той знае тази група на този човек, управлявана от този човек. Вие скрихте този. Изчезна. Той, убихте това. Всичко е окей. Всичко се знае в тази държава. Още истории от ничията земя. След рекламите по Нова телевизия. Къде се пропукаха нещата, за да те жертват в затвора? Къде се пропукаха нещата? Еми, къде се пропукаха нещата? Нямаше да оставя Милчо Боянов жив. Заявявам го твърдо. Защо? Заради убийството на Теодор Неофитов Ханс. На твоя приятел? Оттам тръгнаха нещата и не се бях решил на тази крачка, докато не разбрах, че се готви моето покушение. Докато не разбрах, че си вече не е полезен, трябва да се скрие. Аз свърших работа. Изчезна Биляна, изчезна Цветелин, всичко е окей. Значи тези хора ги няма до ден днешен. Нали? Намерени са, свършена е работа. Но страха към групата остава. Аз не го осъзнавам, защото ме няма. Или съм вътре в групата, или съм в затвора, не го осъзнавам. Но хората, които сега ще ходят, ще чукнат на вратата на Милчо Боянов да кажат, абе, може ли да взема 20 000 лева и да върна 25? Ще си имат едно на ум за 4-5 убийства и 10 човека изчезнали безследно. Привръщането на парите. Ще се замислят дали да върнат парите или да не ги върнат. Толкова ли са? Толкова ли са кое? Убийствата? Да. 4-5 трупа намерени и още поне 10, които се търсят. Ми, може би са повече. Казваш, че си имал информация, че се готви твоето покушение. Да, сам съм си добил тази информация. Никой не е дошъл да ми я каже. Милчо започна да ми определя срещи. Това са неща, които трябва да се говорят в съда, според мен. Много са страшни подробности. Трябва да ги преценява човек, съдя, най-обикновения зрител, който да гледа и да знае, да не знае. Значи, аз излизам от ареста. Започва да се правят някакви неща. Започва да се работи веднага. Аз имам чувство, че ме чака да дойде и да му... И кога се появиха първите индикации, че искаш да те убият, да ликвидират? Милчо започна да ми определя срещи на места, в гори, необитаеми, между Перник и София, пернишките села. Да сме си били виждали, да не ни били следили, да не ни били слушали, да идвам сам, да не носиме телефони. Практика на групата, откакто съм от първия ден в групата, на срещите да няма телефони. Където и да е срещата, определя се някаква среща, чисто место. И това беше нормално, но един от пътите видях, че Милчо носи и пистолет. Една от срещите ви? Да. И той казваше, разбираме се, ще се виждаме, например, всеки ден, тук в 5 часа.
Знае, винаги съм била. Ние сме имали такива срещи стотици. Как ти се размина? Отивам вкъщи, фърлям телефона и отивам някъде си и се прибирам след 5 часа. И един път ще отида на среща, както отиде Ханс, както отиде кой или не, и просто няма да се върна, няма да ме има. И се играят едни роли, ще се подиграват с родителите ми, с съпругата ми и така. Как ти се размина? Защо ти се размина? Спрях да ходя на тези срещи. Почнах да му определям срещата на бензиностанция. Тук той разбра. Тоест, вариантите бяха два. Или да те застреля, или да те вкара в затвора. Значи не можеше да ме застреля. Не можеш. Аз вече бях в час. Той също беше в час, че той се отворил по някакво време. Единственият ми шанс беше да... Имаше едно момче от групата. Той прояви желание да убие Милчо Бойнов. Той искаше да го убие. Всичките неща, които ги говорим, той ги знаеше. Той знаеше за Ханс. Те са приятели дълги години, бяха близки и така нататък. Той беше съгласен. Аз му осигурих оръжие, ходехме, стреляхме. Той го следеше, помагаха му. Просто беше готов и искаше да го убие. Искаше да го убие. Какво стана? Нищо стана, един проблем. Една беля, мен ме задържах, пуснаха ме на издирване и така. Милчо ме предаде. Идва му перфектно това. Милчо по този начин се оправи. Здравейте, обаче ще... Трябва да слушам. Колко ли ще са? Сега 11. Добре, само още 5 минути. Може ли да се приключим? Да, те си имам да казах по най-бързи начин. Тогава две, за да... Ама не, аз имам да кажа много неща, имам да... Аз не съм казвал нещо. Тогава две. Нали в 12 трябва да тръгнем? А? Нали в 12 трябва да тръгнем? Или искат от сега, не знам. То беше ясно. Е, кое беше ясно? Аз не съм казвал нищо, което исках да кажа. Има много неща, които искам да кажа. Исках да... Вие гледахте Ничия земя. Не я догледахте, защото надзирателите прекъснаха интервюто. По-рано от необходимото решиха да го водят в съда, за да дава показания. По част от неразкритото, вероятно, ще бъдат открити нови трупове. Ще бъде разкрито защо един и същ съдия постановява присъди на един и същи човек, без да има право, и ще станат ясни схеми, за които в последното десетилетие десетки разследвания буксуват. 5 минути са важни, уважаеми господа надзиратели. Вие гледахте Ничия земя, където никой няма време да слуша. Даже смъртните наказания преди 89-та се изпълнявали, след като смъртникът е разкрил всичко, което може. В противен случай забавят екзекуцията, свидетелстват изпълнявалите присъди, отново пред Ничия земя. Ясно е, че правата на убийците са ограничени, но как стигате до поръчители? Извинете, никак. Защото понякога е по-удобно. Иначе бюлетинът на МВР е ежедневно пълен и изчерпателен. Да му мислят прокурорите. Е, и тия, които изкарват от неофициалните тарифи. Никой в тази история не подценява никого. Иначе щеше да бъде застрелян. Следва продължение.